Неявяването на работа на депутатите от ГЕРБ, СДС и ДПС беше коментирано от премиера Николай Денков в началото на заседанието на правителството. През следващите 5 седмици Народното събрание има да изпълни 3 изключително важни задачи за държавата. Да приеме навреме държавния бюджет за 2024 година, да направи дългоочакваните промени в Конституцията и да приеме правилата и да започне процедурата за избор на новата антикорупционна комисия. От това как ще бъдат решени тези 3 задачи, зависи как ще се развива и България през следващите години. Днешният отказ на Народното събрание да стартира своята работа, се надявам да бъде момент на слабост, свързана с това, че всяка от партиите трябва да преосмисли резултатите от изборите и да види как ще продължи напред. Според Денков, действията на партиите през следващите дни ще покажат кои от тях се интересуват от тясно партийните си интереси и кои от съдбата на България. В кулоарите на парламента Христо Иванов призова за успокояване на страстите. Това управление очевидно от самото начало е трудно, носи негативи на всички участници в него. Няма какво да, нали, да се крием от тази реалност, но и като погледнем резултатите от изборите с всички оговорки, че това са местни избори, не можем да кажем, че възникна нова политическа ситуация, че се очерта някаква нова политическа позиция или формула, която привлича обществено доверие и налага преразглеждане на необходимостите и на приоритетите, в името на което беше създадено това управление. Тоест приоритетите остават същите и ние трябва да продължим да работим за тях. В този смисъл, всяка от, и това, което и господин Петков каза, всяка от партиите, от коалициите ще си направи свой анализ, но аз очаквам, като преминат малко и умората и емоциите, да се върнем към народната нива тук и да продължим да говорим колкото е трудно. Изключително важно в момента е ГЕРБ да си върне физиономията. Това каза лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов по време на извънредно заседание на партията. Целта му е да направи преглед на досегашното управление на сглобката и изпълнението на поетите ангажименти в управленската и изпълнителната програма на кабинета. Нашият основен принцип е колкото се изкарва, толкова се харчи. Това е гарантира стабилност, това гарантира устойчивост и е честно, понеже е модерно всички да говорят за младите хора, да не задължаваме младите хора след това да ни плащат дългове. Защото 3% дефицит означава лошо нещо. То не е добро нещо. 3% задлъжнялост е лошо нещо. Взимането на нов дълг е лошо нещо. Липсата на мерки за намаляване на дефицита е лошо нещо. 5% лихва на 2 милиарда и 400, колко точно е дълга? Колко новия дълг? 2 милиона и 300 милиона евро, това са ти 4 милиарда и 600 милиона лева. По 5% са ти близо 250 милиона на година лихва. Лихва 250 милиона. Е това добре ли? И аз искам на всички да кажа, които биха ни критикували, че 2009 година при първото ни правителство да си спомнят Симеон Дянков. И аз призовавам Асен Василев да не отваря торбата, защото това е кутия на Пандора всъщност, и да води държавата към задлъжняване и да обясняваме, че 3% дефицит и стари заеми, да, всичко това е така, но къде са мерките да излезем от 3% дефицит и да се върнем към нула или на излишък. Тези мерки интересуват една център дясно консервативна партия. В крайна сметка ГЕРБ отложиха решението си дали ще развалят не коалицията с ППДБ за след събота, когато ще се проведе национално събрание на партията. БСП пък внесоха вот на недоверие срещу кабинета заради провал в националната сигурност и отбраната с подписите и на Има такъв народ и Възраждане.